И така и за 49-я парламент, но и за това, което се случва в БСП, процесите, които наблюдаваме там, тревожни за социалистите, ще коментираме в следващите минути с Борислав Гуцанов. Здравейте! Добро утро, господин Гуцанов. Да започнем точно с БСП, защото от почивните дни насам много неща се изговориха за Конгреса. И това, което се случи там, под обстрел ли е БСП и от кого? Да, БСП е била винаги под обстрел, особено през последните години, тъй като това е единствената партия, която е на повече от 130 години и сме преминали през всякакъв вид препятствия. И е партия, която е допринесла много за развитието на България. Ако се върнем назад, виждате, че ние поемаме едно управление в страната, която сме 6 милиона, а стигаме до 9 милиона и 27-мо място по стандарт на живот по данни на Организацията на Обединените нации, не по данни на БСП или на някаква местна агенция. А виждаме, че през последните години това, което се случва, от 9 милиона станахме на 6 милиона и от 27-мо място вече гоним да доближим 100-те по данни на ООН. Тоест, естествено, че БСП е била партията, която винаги се е стремяла да има друг начин на живот в страната и да отстояваме преди всичко националните интереси, което виждаме, че така не винаги е най-долюбваното и най-харесваното. И разбира се, че ще се намерят и хора, които и вътре в БСП също едни да обслужват едни интереси, а пък така други наши членове да имат други разминавания с това какво и как трябва да се прави. Ние сме сложен организъм БСП. Да влезем в конкретиката, защото цели организации да напускат БСП също е тревожен симптом. Видяхме какво казаха вашите колеги в Перник, вчера в Пловдив. Чувате ли критиките им и какво ви казват всъщност? Чуваме абсолютно всички критики. Видяхме какво стана и на Конгреса. Една предварителна подготовка от така една сравнително ограничена група от хора и видяхме какви бяха и резултатите. 537 гласа беше първото гласуване срещу 220. Пределно ясно. 300 гласа има разлика и това е голямата разлика между БСП и другите политически партии, че всичко се решава на пленуми, на конгреси с гласувания. А това, което казахте за Перник и за Пловдив, Перник през последните 2 години, аз не знам дали работят за БСП. А за кого? И за различни политически формации най-вероятно или просто не си дават много зор да работят. И това се случи след като станаха процесите с язовира в Перник и когато господин Борисов обяви кмета на Перник за така един от любимите му градоначалници. А що се отнася до Пловдив, ние се разделихме с общинските съветници преди 1 година. И много ясно се дистанцирахме от тези общински съветници в Пловдив. Могат ли те да бъдат социалисти? Могат ли да представляват БСП? Когато са гласували за Пловдивския панаир, когато гласуваха за 81 декара земя по най-интересното място до Марица, от парк да се направи жилищна сграда, какво общо имат с БСП? Така че отдавна беше това разграничаване и развода обикновено един път. Това стана преди 1 година. Нали, 2 пъти да се развеждаш е малко в повече. Да, то при развод обаче всеки казва другия е виновен. И вчера тук беше Станислав Владимиров, между другото. Той пък каза от ден първи, откакто станах кмет, аз не чувствах подкрепата на БСП. Станислав Владимиров стана кмет благодарение на БСП. Защото ако нямаше БСП, не вярвам господин Владимиров да беше народен представител от БСП, да беше кмет на БСП. Не вярвам тези общински съветници, ако не бяха членове на БСП, някога да са станали общински съветници. Не вярвам други евродепутати, единият от които е председател на групата на европейските социалисти, да стане първо народен представител, след което евродепутат, ако не беше БСП. Така че нека да не забравят откъде са тръгнали. Защото има и горе, има и долу. И аз разбирам, че част от тези хора искат отново да повторят своите си мандати, но тъй като не са направили това, което трябва да направят, в момента се мъчат да обвиняват ръководството и да направят така, че те да запазят своите позиции. Но това не работи за БСП. Защото БСП бяхме срещу оръжията. БСП за даване оръжие за Украйна става въпрос. БСП сме срещу санкциите за Русия, тъй като виждаме, че това нанася най-големи вреди на Стара Европа. Не толкова на Русия, не на Съединените щати, не на трета или четвърта страна, не на нас самите си. И затова ние защитаваме националните интереси. Дали обаче всички евродепутати по този начин гласуваха и работеха в Европейският парламент? Такива, каквито са решенията на БСП. БСП сме категорично против влизането на джендър идеологията в България. И слава Богу, че и Конституционният съд на България се произнесе по тази тема
по абсолютно категоричен начин. Е за джендър Но виждаме, че натиска е доста голям за Истанбулската конвенция, включително от партията на европейските социалисти. Вие смятате ли, че това нещо е нормално да стане в България? Децата ни до 18 години да казват... Идеологията и насилието са двете теми, които много се приплитат. Абсолютно сте права тук. И когато говорим за документ като Истанбулската конвенция, който, впрочем, документ вече е в миналото, но че трябва да се изработи такъв и за закона за насилието в Народното събрание, между другото, не стигна време. И тук сте абсолютно права, защото БСП вкарахме в Народното събрание, то в това 48-то Народно събрание, именно закон за защита на жените от насилие. И той не беше приет. Много странно как така не се събраха за него гласове, а само 2 гласа ни деляха оттам да приемем един закон, с който джендърството щеше да се отвори доста мощно вратата, за да влезе в България. Да се отвори? Понеже го споменавате, това е важно за БСП. Как джендърството щеше да се отвори? Ами, забележете колко от текстовете даваха възможност на неправителствени организации, които щяха да бъдат финансирани от държавният бюджет, да могат да вземат деца от семействата, което дете е подало жалба срещу своите родители. Поради една, втора или трета причина и те вече да правят така, че детето да съди родителите си и забележете, че това дело не може да бъде прекратено след като един път е заведено. Дори детето да каже, първо дали то разбира на 10 или 12 години какво прави, е една много сложна тема, която психолозите трябва да го кажат. Освен това не може да бъде прекратено това дело. И на следващо място, обучението се поема от тези неправителствени организации. И вижте какви решения започнаха да се взимат за това джендърство. И заради това една от темите на Конгреса беше именно БСП да започнем да организираме референдум срещу джендърството в училище. Как ще след 18 години, нека всеки да се решава какво да прави. Но до 18 години поне децата да не ги закачат. Джендърството и насилието, за това на няколко пъти споменах това смесване на темите. Те колкото може би според вас си приличат, толкова и са различни. За това, че ние сме си решили проблема с домашното насилие, насилието на децата включително, защото все още тук възпитанието с един шамар. Знаем, че съществува по нашите географски ширини, доколко това е нормално, нека всеки сам да си преценя, но пък трябва да има. Между другото, преценява и тук нямаме разминавания по този въпрос и затова казвам, не случайно БСП вкарваме от едната крайност в другата. 3-4 пъти законопроекти срещу насилието в Народното събрание. Включително, пак за втори път го казвам, и на последното Народно събрание го направихме. Гоцанов, вместо да говорите за политики, вместо да говорите за новата визия, за програмите, за целите в предстоящите парламентарни, в предстоящите местни избори, видяхте едни сцени на Конгреса. Вие как се чувствахте, когато имаше тези викове, крясъци, охрани и какво ли още? Първо охрана няма. Охраната се е на НДК. Това е нормалната охрана, която се организира при такива събития. Но влезе в употреба, да. Защото не знам дали видяхте, но залата беше препълнена с хора. Не знам дали друга партия може по този начин да напълни зала, но не с автобуси докарани служители, а реални делегати. Кърфица да пуснеш нямаше къде да падне на празно място в залата, което беше силно положително. И да се възползват 10 на 15 човека да направят този панир, който се случи, за да чоплят от авторитета на БСП, това нормално ли? При положение, че БСП има реални шансове да направи огромен скок напред. И дали това нещо оказва влияние на изборите? И в интерес на истината, програмата беше много сериозна на този конгрес. И се казаха всички тези неща, за които вие сега ме питате, но публичното пространство естествено, че беше заето от този скандал. Има ли и инакомислещи в БСП останали инакомислещи? И това полезно ли е за партията да има хора с друго мнение, да бъде чуто тяхното мнение? Особено, пак казвам, в предизборната ситуация. Разбира се, че има икономислящи в БСП. И винаги е било така. И това е едно от хубавите неща на БСП. Тя е жив организъм. И няма как да няма икономислящи. Но тогава, когато се вземе едно решение, то се следва, защото ние сме партия, не сме клуб по интереси. Не може всеки каквото се е решил да го прави и да излиза по студията и да говори каквото намери с добре. Вие чували ли сте някой евродепутат от друга партия да критикува ръководството си или да не изпълнява вижданията на техните решения на техните пленуми? Това е въпрос към вас, след като тук са допрели нещата. Съвсем нормално беше да се вземат определени решения, за да може действително БСП да тръгне по този път, по който искат мнозинството в партията. Но те затова ви критикуват за този подход. Махаме хората, махаме проблема, така ли е? Не, няма такова нещо, че колко хора са махнати и колко хора имат друго мнение. И няма нищо лошо, че имаш друго мнение. Въпросът е, че то се отстоява в Конгреса, в заседателната зала
и след това се следва една политика, Кажете ми честно, господин Гуцанов, виждате, че... имате ли притеснения за предстоящите избори? Вчера, между другото, тук беше Калина Константинова, Продължаваме промяната, ваши бивши партньори, и тя каза, при процесите, които се наблюдават в БСП, ще видим дали ще минат 4% бариера. Перефразирам, разбира се. Но вие притеснявате ли се за свободното падане на БСП? Не, първо не се притеснявам изобщо за свободното падане, защото не считам, че има такова падане. Това е едно. Второто, което е, госпожа Константинова, нека да си гледат техните си неща, как изгониха 70 руски дипломата, как България може би ще бъде осъдена с 2 милиарда заради това, че спряхме доставките на газ. Защо 2 милиарда? Защото се очаква горе-долу в тези размери да бъдат евентуалните претенции. На следващото място... За арбитражния съд. За арбитражния съд. Нека ще има ли такъв? Дано да няма. Но те докараха нещата... Не, имате информация, щом го казвате, за това ви питам. Защото аз го казвам за втори, за трети път. Нека да отговорят дали наистина България е изнасяла оръжие зад гърба на Народното събрание, както се похвали бившият премиер Кирил Петков, и ако е така, той защо не е арестуван? Нека да отговорят на много други въпроси, които се случиха с енергийните доставки. А те ви питат за списъка Магнитски. За списъка Магнитски е пределно ясно за какво иде реч. Винаги ние сме защитавали енергийната независимост на страната ни. И виждаме, че доста странно в този списък има 3 човека, които са пряко свързани с атомната енергетика на страната ни. Вие знаете, че ние искаме да се направи Белене поради една много проста причина. Около 10 милиарда, малко под 10 милиарда ще струва довършването на Белене за един много кратък период от време. Докато строителството на Уестингхаус, което се иска за 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй, струва 30 милиарда. Малка разлика да виждате. Аз пораснах с проекта Белене, господин Гуцанов. И като чуя за малки срокове, вече не знам какво означава това, да ви кажа. Заради това БСП направихме този референдум още 2013 година и събрахме 780 хиляди подписа и не можем да стигнем до необходимите 121 мандата в Народното събрание, за да стартира Белене. И добре, че имаме енергетика, добре, че имаме ядрена енергетика. Спирал този проект. Какво ли не му се случваше през годините? За жалост е абсолютно права. И заради това трябва да има такова управление, в което БСП да има сериозно присъствие, да бъде доминираща. Ще има ли такова? Аз съм убеден, че ще има управление, в което БСП ще има своето сериозно влияние. Защото ние застанахме срещу даване на оръжие. Ние направихме социални придобивки, които не се бяха случвали през последните 12 години. Последното беше за безплатните учебници на децата от 1 до 12 клас. Всички си приписват тези заслуги от бившите ви партньори. Аз между другото бях много изненадан как промяната, бих казал една тежка дума, дори леко изнагляха, извинявайте, че употребявам тази дума, като излязаха с билбордове, с програмата на БСП, с социален министър от БСП, когато те бяха против това нещо, едва ги убедихме да гласуват в Народното събрание. Все пак трябва да имаш някаква мяра, когато ги правиш тези неща. Кои са ви партньорите сега, господин Гуцанов? Същото нещо беше и с минималната работна заплата. Едва ги убедихме и не успяхме да го направим от 1 юли, именно заради колегите от промяната, които не гласуваха, и това нещо ще се случи след една календарна година. Карат ми се колегите, че вече влизам в времето на новините, обаче няма как да ни завършим с този въпрос. Тогава, кои са ви партньорите? Като казвате, че трябва да има стабилно управление, виждате БСП вероятно в такова управление, с кого? Нека първо да преминат изборите. Едно е сигурно. Ние сме коментирали, че имаме ясни решения да не се управлява с политическа партия ГЕРБ, да не се управлява с политическа партия ДПС. Нека да минат изборите, нека да се види кои са политическите партии в Народното събрание и какво трябва да бъде управлението. Но едно е сигурно. Трябва да има редовен кабинет на Република България. Това е ключово важно за страната ни. Междувременно се обявяват и нови проекти. Левицата, за която ни остана време да си поговорим от ваши бивши колеги. Мисля, че това не е нов проект. Един добре забравен и изтупан от гардероба и от нафталина костюм. Нещо, което няма от какво да ни притеснява и няма какво да се случи. Ще имаме повод отново да се виждаме в студиото. Благодаря ви за този разговор. Останете с новините.